Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил BMW 325i с двигател с мощност 218 конски сили, произведен 2009 година, с монтиран газов инжекцион King 6 цилиндъра ОБД. Изпарител, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, супер мощен за автомобила. Дюзите са Valtec 30 с повишен ход на работа и пасват много добре на автомобила, защото все пак е и Valvetronic. Филтрите са монтирани на лесно да смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Компютъра, както казахме, е King 6 цилиндъра ОБД с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Има и отметка точно за тези автомобили, които са Valvetronic. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно завиждане място с показания на нивото на него. Зарядното го монтирахме в капачето на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката е в купето с общ обем 60 литра. Чисто събира 48 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 400 км, което е много добър разход за този автомобил. Цената на системата е приблизително 2100 лева и се изплаща за около 20 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраве.